Вземете отново с въпросите ви. Николай Григоров се интересува това, възможно ли е Хонда да се завърне с заводски отбор в близко бъдеще във Формула 1. Предвид начина, по който Хонда взима решенията си за това да участва или да не участва във Формула 1 и изобщо как да се развива компанията в бъдеще, аз не бих се изненадал, ако в даден момент отново видим заводски отбор на Хонда в Гран При. Но поне в така обозримо бъдеще това не се очертава като някаква реалистична перспектива, защото това означава още и още допълнителни средства, ресурси. Докато сегашното решение, което те взеха да активно да се върнат в спорта с Астън Мартин, евентуално и с Макларен, с задвижваща система от 26-та година, е продиктувано в немалка степен и от новите финансови условия, които има за подобно участие, от ограниченията, които има в инвестициите, които тя се направят в тази посока. Сега, отборите във Формула 1 в момента станаха със стойност, поне така изчисли Стефано Доменикали, вече 1 милиард. Нали? За да вложиш още 1 милиард, за да си купиш някой от съществуващите отбори или да развиваш нов отбор, това е една изключително сериозна инвестиция. Ефектът от нея няма да бъде достатъчно добър спрямо парите, които си вложил. И ако ти направиш сега една супер задвижваща система за Астън Мартин и евентуално за още един или два отбора, зависи как точно ще се развият преговорите, ти можеш да получиш много по-добър резултат, чисто маркетингово, нали, да стане отново това, което Хонда има като имидж, като постижение в спорта. И със самостоятелен отбор не мисля, че ти имаш нужда дори да го правиш. Окей, Ауди го направиха, но Ауди получиха една много изгодна, много добра оферта и в правилния момент, на правилното място в крайна сметка се оказа тази компания като възможност за участие. Защото наистина парите, които да речем Dorilton Capital платиха за Уилямс, са с пъти по-малко от това, което в момента струва този отбор. Самия слот, самото място за участие във Формула 1. И не мисля, че японците трябва да го правят. Още повече, че с изграждането на една аеродинамика, на една кола, на една конструкция за Формула 1, ти не можеш по същия начин да демонстрираш тази технология, която е най-важна за теб. Именно в момента, нали, алтернативните горива с двигател с вътрешно горене и електрическото задвижване, което са абсолютен приоритет за Honda, особено електрификацията. Тъй, че така си мисля, че скоро поне няма да видим отново заводски отбор на Honda в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.